И здравейте на всички, аз съм Манжето и това е EvilCraft епизод номер 4 с мен Ексаунд. Who? Me. Ей там виждате го отзади, на фона. На моя фон. Къде си ти, бе? Ето го, ето там. Къде си? Къде си, бе? Ха, видях да... Не! Ако знаеш, паднах точно на един блок, щях да мръза ли ти, бе. Щях да мръ. Оп, DLI сензора ти не работи. Ще да заработи и сега той заработва след малко. Сега ще виж как работи, DLI сензора, момче. Видя ли как заработи? Виж, гледай, гледай, обърни се, обърни се. Нещо да кажеш? Че ми бъгва чейдерът. Виж го, виж го тамагочето малко как ме преследва, бе. А, то към тебе идва. Анджи, Анджи. Тамагочето, виж го, бе, цяло в... Ооо, още едно. Две тамагочета. И му взе обущата, видя ли, бе? Взе му обущата. Па ти... щеп се ли ти гадно? Гадното тамагоче. О, не, май това, този епизод май ще бъде пе шейдър, защото на Ексаунд тая простия ми бъгва моите шейдъри. Я това да простия, бе, аз ще го снимам, той знаеш как се прави, ти даже не знаеш как се прави, ето. Той е пробвал там да го направи също, ама... Той го бъгнал, бе. Това, което виждате там в далечината, Ексаунд направи фар. Ай, каквото и съм биде да го чувам. И това тук е пристанище. Абсолютно. И кран, по който работи Ексаунд. Не. И ако оцели някой стрела. Не, не, честно ще умра. Не, не са да спаде. Смиш, че се бъска, ма не са да. Там горе има обсерватория, в която може да скачите и да разглеждате. Вали, я покажи, бе, мързело. Няма да я покажа, ще видите от клипа на Ексаунд. Реклама, реклама. Добре. Те, това е нещо ново, което... Това е също нещо ново, което аз направих. Държа да отбележа. Кои си направил? Моста. А, това тук продължих хромчето. Кои си направил? А, хво? Ето го, това е моста. Вижте какви арки, които Ексаунд не може да направи. Е, да, определено не мога да правя такива грозни арки. Бе! Не. Не, виждам така как идваш. Не. Ти на кой ще викаш грозно, бе? Не. Бе! Не, не. Бе! Предупреждамата. Предупреждамата. Бал съм ти предупрежденията. Нидей. Нидей, ще падна и ще умра. Не се бъскам, ще падна и ще умра. Само на дъха повече. Не, не се бъскам, абсолютно сериозно ще падна, ще умра. Не, а, маля ти мина на 2 санта от главата ми. Не, бе, човек, не. Нидей, бе. Идея ще падне, ще умра, бе. Криш ли ти тази от някакъв крафтинг тейбъл? Стига не! Мале на едно сърце, човек. Мале! Чуш се и става плейнат. О, о, бъгвото. О. Бъй, той ти облече сета. Оле! Оле! Гадното зомби ли е? Гадното зомби ли е? Само на зомби ще стане. Уй! Абе, ти пак искаш да умреш. На колко стана? На колко стана? Е, добре, няма се бим тогава. Аз не искам да убия, исках да наточа само. Да, и тук, когато събрава, че ти се разпърчаха на загаре. Сиенинг като ме уби. Бе, как ма стресна? Викаш нещо за да би мощно, а? Не бе, не бе, не бе, обръща се на той крипър отзади. Ага. Направо... Изплаших се. Е, лази мои си работите. Къде? А, чак. Плейсим тук малко така. А, дари ми някакъв бонус, бе. Награда за дето мря. Някакви стъкла. А, да, и Sugar Cane, да, много яко, хубаво, да. Не радвай се на това, което имаш, бе.
Обаче ми липсва... О, липсват ми някои неща. Ми не са по водата, аз нямам нищо. Вей, какво нямаш? Нямаш нищо общо ли? Кой ме уби преди малко, бе? Казах нямам нищо друго, ама... Ма и общо нямам. Аха. Сега ще им къде са тия. Къде са те, къде? Така, това е моста. Сега ще отидем в този епизод, ще правим малко по теренчето там, където е за лабораторията. Защото и това трябва да се направи все пак. Къде са често? Айде ги. Смята ли мога да се намира честовете? Да и взимаме търт. Просто, ни показа конете. Не ти показва конете. Конете. Аз не знам дали сега конете ги показах в предния епизод и не ги показах. Force powered. Значи пак ще ги покажа, ако не съм ги показал, но на края на епизода. Защото не ми се разхожда обратно. Мързам. Бе, какво гадно си го тук. Направо да ме се отиграй. Да, ще се върнем като си спрят шейдерите, че дразима. Да. И здравейте на всички, аз съм Анжито и се върнахме. Вече съм без шейдери, спрях да тролвам X-Sound. Това е даже на следващия ден. И реших, че май ще е под... Опа, извинявам се, безиха спрях клипа. Та реших, че най-добре ще е, ако... В този епизод не се занимавам да правя... Ехе, то ма видя. Ако не се занимавам да правя... Онова с дъртата, да оформям терена. О, перво. Охо. Та реших, че е по-добре да не се занимавам да го правя. Докато снимам. Да правя нещо друго. Между другото, това е моста. Хареса ми как стана. Тия арки особено отдолу. Доста време се получиха според мене. Предават му този вид на мост точно. А ето тези работи отгоре, които са, които го имам вид като такъв старовремен мост го правят. Няма нещо такова. По-нататък ми се ги сменя някои с редстоун лампи. Защото има един проект, по който още не е започнато, от оная кула. Да има daylight сензор и да се решава кога ще е ден да свети, когато е нощ да не свети. Когато е нощ да свети, когато е ден да не свети. Та някои от тия тук ще се заменят със средством лампи. Може би долната част ще смена, защото само по-хубо ще изглежда. И направи го така да е широк, да има място, защото все пак като взема едно конче, то кончето иска 2 или 3 блока ли иска тук място. Не мога и така да средата си пътувам като маняк. Може би си един блок по-малко, ако бях направил, ще изглежда малко по-хубо. Но въпреки това, реших, че така ще е достатъчно добре. Скоро време ще направя TNT. Ще се ускоря работата тук. Целта ми е тук долу да го направя, да видим дали има слаймове. Значи, покупавам доста. Така. Сега да отидем към онази част, където X-Sound вчера билдваше. Вчера съжалявам така, че изключително много се лигавих, но има и такива моменти, в които просто... Да. Та, онова е фара, който не ще зареди. И аз искам само ще спра в рапса и пак ще го пусна да зареди. Така, заредим света. Гръмим този крипър, значи тук ще има един топ число. Ще сложим... Не, няма в мене. Това е фарчето, което сега май си придоби нормалната скорост. При малко беше бъгнало. Не при малко, ами вчера беше бъгнало. И беше някакво такова по-бавно. Това е рибарската къщичка на X-Sound. Аз може да направя още една рибарска къщичка някъде. Ей тук. Това хомче го понаправих аз, смисъл... Занимавах да го поразширя малко да изглежда по-натурално, иначе беше едно отсечено такова и го поправих.
Та рибарската къщичка може и аз да направя една. И тук някъде. И това малко да го бутна на там и да направя една. А, това е крана, който Ексалт направи вчера, да. Той всъщност всичко си направи. Вчера, да. Няма скачвам отгоре. Ова там е обсерваториката. Сега ще ви заведа. Трябваше да бъде куличка, но аз така и не се фанах. В смисъл, не бях играл от много време. И така и не се фанах да направя. И затова той реши по-добре, че ако направя една малка обсерватория горе, къде да му е да сиди, нали? Колко да сиди и да чака мене. Да се наканя. Това са кончетата. Виждате, съм ги разделил. Значи е оная част. Те е за бридване. Това са ни двата най-хубави коня, тия двата. То са седлото и то са с бронята. Те са двата ни най-хубави коня. Затова с тях бридваме. Принципно исках бих страшно много моркови и голд. За да видя нещо се получи и в крайна сметка нищо не се получи. Само един кон се получи горе-долу свестен. И то не е беле и съм го запазил така отстрани. Тия четирите кончета, които ги виждате в тази част, те са бавни, не могат да скачат много и затова съм ги отделил, ще ги подаряваме на някой. Тези две те скачат 4 блока и половина, а между другото белия скача 4 блока и половина, кафевия 4 или нещо такова беше. И ето тези скачат 4 блока всичките, които ги виждате и са горе да обързе. И така. Това бяха новостите, които сме правили през последното време. Така, това пътче е от тази количка. Горе един daylight сензор беше идеята да има. Е от тука. Я тръгваме redstone сигнал под земята. И да не ползваме така торчове. И да сме на лампи. Ето така, цак, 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 целият път да има лампи. Първото, което е по-добро ще осветлението. Второто, което е по-добро ще изглежда. Даже лампата, имам идея каква да е. Сега ще ви покажа някаква. Само че дървото е в къщата. Сега ще ви покажа какво мисля да направя с лабораторията. И това, и за каква идея за къща имам. Иначе нека взема. Да, целият стак ще го взема пък. Междувременно нека ви кажа за лайвстримовете. Значи, принципно аз лайвстримвам на League of Legends и от време на време на Hearthstone или на CSGO. В смисъл, зависи от играта, значи стримът ми започва някъде от към около 9 часа някъде ми започва стрима. И пак няма да лудне. Около 9 часа някъде, не 9, 10. Да, от към 10 до към 12. И сега ваканцията даже може да има по-често, защото мислим да ходим на такива на ESL. Аз, Валко и един мой приятел Стоянов, PvP Стоянов, ако го знаете от PvP България, и там един негов приятел, мислим да ходим на ESL в West, в East. И да. Та, мисля от там да лайвстримвам, ако има някакви моменти и отделно аз да си отделно ранкет игри, които правя. В секунда само не ме зареди, че почвам се дразня. Така. Заради ме. Между другото, тия табелки са отставени от Ванко. Да, тук поуправих, имаше смисъл магента или какво беше, не му усетя. И смени го с дърво да бъде, пък от тази страна да си изглежда така по-модерно някакво с този клей. Стените, още се чудя, дали да ги направя от ето този клей или от ето този клей. Тук така ще бъде. Не, всъщност и това нещо също няма да го има. Също няма да го има и това нещо.
Това тук ще се продължи и това ще се продължи. Като цяло още много не съм го доизмислил, защото чуя си още дали да има така стълби или да няма ли. Кварц още особено няма много. Като цяло това е проект, в който в момента май ще бъде в застой маничко, защото свършка материалите докъде ги събера. Така, тук ще минава пътя. Тук ще има една като рамка, ще го направя с кварц. И, значи като рамка ще бъде с кварц. Тук да кажем, първо ще има брюинг стендове, честове, водичка, така, така, всичко най-необходимо. И, нали, първо зад е това блокче, има стена, нали. И след рамката ще бъде или е този цвят, или е този цвят отгоре. Не съм сигурен още кой. Това тук имаше идея за да го направя като градинка, парк, такова. Обаче, нещо не ми допада тук, местенцето. Нямам гледка, нямам нищо. Евентуално, ако бутна е тази част, кой се боря, но пак нищо не се отваря, в смисъл да няма, трябва да отнеса и това цялото насам, че евентуално да имам някаква гледка насам към дърветата, което по-хубаво, ако ще правя нещо като парк, по-хубаво е тук да го направя, 20 пъти по-хубаво ще изглежда и е по-нависочко, нали, някаква беседка, ако ще правя. Това е още в идейно, в смисъл още не е решено даже дали ще се прави, само седи като идея. Така, сега какво ще да ви... да, Facebook страничка скоро мисля да си пусна. Ема там, да посвам кога ще лайв стримвам точно, да новите клипове кога ще излизат. Тук там някой друг лик, ако има някоя по-интересна снимчица, ако има да кача. Не, почвам се дразни вече. Кое е това нещо? F3 и хаш ли беше? Мисля, че защото съм го локнал на 30 фрейма ми стима, за да не ми бъгва в рапса. И мисля, че заради това така не му ми лодни чун, което е. Значи така долу до тях се лодва всичко, ама иначе... Не, сега ще... И да, между другото, в момента, в който го спра, всичко се оправя. Нали, интересно. Сега тук имаше крафтинг тейбъле. Сега ще ви покажа. Така, това така. Само едно ще ми трябва. Няма, ще взема повече. Да си имам. Та, нали, това така ще бъде. Тук ще има редстон торч, примерно. Ще чупя този торч. Так. Първо това е редстон торч, нали? Той ще закрамва този блок. Ма сега редстон лампа нямам. Дейм! Нищо. Пък може и такива лампи да направя, смисъл. Не. Значи това е най... великото нещо, което може да случи. Една стандартна такава лампа, мисля. Да, може да няма този торч отдолу. Може и без него да мина. Нека направя за фенсове. Още 4 ми трябват. Така. След това. Така. Цак, цак, трак. А то може между другото и така. И да се кара сигнала. Нали, тук да има редстон сигналче. Тук ще е лампата. Опа, не така. Значи, представете си, че дърта е редстон лампата. И мен ми трябва точно стълби. Няма си така, ако се чува от телевизора. Ако те забрави го намаля. Ах, фак бе. Долу ще литна. Така.
Една стандартна такава лампичка, която да... Която на мен лично доста ми харесва. Трак и от тук имаше един слап и така слайш отгоре. Мене един ми трябва, то 6 ми дава. Нещо здраве да е. Е така. Ей това да е лампичката. Нали, редстоун торч отдолу. Пауърва този блок, който дава енергия отгоре на редстоуна самия. Който пък дава енергия на лампичката, която в момент в тази ситуация представлява дърта. И реално това трябва да се получи, нали? Вместо дърт само ще има редстоун лампа и ще изглежда по-хул. И да. Това ми е идеята като за лампи. Не е смисъл тук, а иначе на там. Ма и на там може на няколко блока такива да се слагат. Така. Сега да ви покажа. Наскоро намерих едно местенце, дето много ми харесва за къщичка. Сега ще ви покажа идеята ми там. И може би в следващия епизод, след като всъщност сега без да снимам ще завърша. Ще продължа лабораторията, няма да завършвам, ще продължа просто. Ще си запълня там местенцето и ще поизкопая малко. И в следващия епизод ще започнем ето това тук за къщичката. Да, мястото. Ще е това място, където е. Тук ще пусна един път насам. Който да дойде ето тук. Вижте какво. Това фрапс. И виждате какво е хубаво местенцето, така. Една хубава елегантна къщичка. Отгоре ще махна точно на едно място покрива, където да мога да скоча и... Айде! Е, това беше фейл. Е, сега се връща. Трябва да погледна в клипа дали има храна. Защото, ако съм нямал бучета и сърца... Си убере нещата. Може би се чуете защо имам толкова мечове. Ми с Sex Sound правихме PvP. Което аз си ядосах. Той му оби няколко пътя. И... Трябваше да си извадя мечовете. Направих с нов дамасет, защото стария се чупи. Той ми го взе, тръгнаме цели с него и... Тръгнаме цели с лъка ми. Бабе, мазал беше. Няма начиня. Фън имаше. Доста. Така. Ето това е местенцето. И ето тук ще попа един тунел. Който да излиза... Сега ще ви покажа къде. Да, първа начин много хубав ли тук. Ето е тук. То пък точно ма закара на правилното място. Ето тук ще излиза. Ето тук ще го представям. Една дупчета така от тук излиза. Влиза от тук пак. Така на минички ще го направя, нали, минава си през това като маляшка дупка. Изкача си от тук, е така сега ще го оформя и така. Като... как беше думата? Обо ще го направя. Така като един хубав вход за тъмница. Да си излиза, тук ще направя път за покрай фермите да се мина, може би едно мощ ще пусна. И това всичко само сега ще почти го направим. Ще се подготвя с материалче там, стонбрик, кирки ще си подготвя. Ето така, ще пуснем. И мисля, че ще се получи доста добре. Особено и ако лампите до тогава Sex Sound съберем за колостом. Аз ще му кажа да ако може да почне да събира. И така. Ето така ще го пусне от тук моста. Мисля, че стане доста красив. Ще го направя дървено мостче малко. Да опак с... Всъщност ще видим какви основи ще пусна. Тези зомбита. Съжалявам, че ама не си падам по вас. С Богом. Така. Та това бяха нещата, които исках да ви кажа, да ви покажа.
Отново ви казвам, следете ми лайв стрима Twitch TV Anjito.bg. Долу ще го има в описанието, ако не е в коментарите. Търсете от... ако го няма в описанието линка, търсете в... как скаше, в коментарите Ника Anjito.bg за Twitch линка. Още колко пъти ще се повторя, не знам. какво ще да ви кажа? Да, Facebook страничка скоро ще си направя такава моя лична, която ще качвам разни глупости. От клипове, от други игри, които съм играл, прямо някои забавни моменти. Напоследък доста такива ми се случват. и така, благодаря, че гледахте. Аз бях Анжито, това беше Тъпто зомби. Началото беше X-Sound, Creeper ще ме убие. Или пък не. И още няма викал. О, къде са кокошките? Айто ги. Изплаших се. Та така, аз бях Анжито. Беше, това беше Creeper, зомбито. В началото X-Sound, благодаря, че гледахте. Чао. И така, леко включване, като за края на клипа. Ето така ще изглежда частта, която е над лабораторията. Тук ще я превърших. Горе ще сложа едно дърче, малко тревичка ще посея и готово. Да, мисля, че моя ми викате вече Анжито Чънка. Или нещо подобно, да я знам. Анжито Чънка. Да, и това беше вече за клипа. Дължай.